Как да разбереш, че тялото ти има нужда от детоксикация? Нашия организъм работи като перфектна биомашина. Но когато токсините се натрупат от храната, от въздуха, от стреса и дори от козметиката, тялото започва да изпраща ясни сигнали. Първо се появяват фидни знаци. Постоянна умора, трудна концентрация, подуване след хранене. После сигналите стават по-силни. Кожни проблеми, главоболие, нарушен сън, хормонален дисбаланс. А когато токсичното натоварване стане твърде голямо, организмът реагира с забавен метаболизъм, покачване на тегло, чести настинки, възпаление в тялото. Това са естествени СОС съобщения, че системата ти за пречистване, черен дроб, лимфа, черва имат нужда от подкрепа. Ако разпознаваш тези симптоми, вероятно е време да помогнеш на тялото си да се освободи. Искаш ли да разбереш как да направиш безопасен и ефективен детокс? Лично аз открих няколко начина. Напиши ми в коментар детокс и ще се свържа с теб, за да намерим най-подходящия начин и за теб.